Здравейте! Казвам се Здравка Баязова и спечелих голямата награда почивка за двама в Майорка от Аспазия Аеролято. Искам да ви кажа, че самата почивка беше невероятно, даже бих казала страхотна, като някаква мечта. Времето там беше много топло, много слънчево, хората бяха много мили и любезни, плажовете бяха прекрасни, белия пясък, кристално чистата вода. Има страхотни забележителности, които препоръчвам, ако отидете там да видите, за което също бих споделила, че изживяването да влезеш в друг свят, друга държава, друго местоположение е уникално. Искам да благодаря на екипа на Аспазия за този подарък, защото ако не бяха те, може би нямаше да мога да отида там. И пожелавам всеки един от вас по някакъв начин да отида там, дали ако участва в игра или като екскурзия, но наистина се заслужава. Благодаря ви отново.